приятели, ето един интересен случай. Хората идват от Бургас на 400 км специално за лед Иванов Ауто и виждате, не беше никак лесно да стигнем до крушките на този звяр 800 клоня GTR. Сменихме D2S на къси и K11 на дълги 180 В. Нека да видим. Това е ефекта от къси и дълги, брутално силни, които наистина вече може да си кара човека и с 320 км без никакви проблеми. Приятели, виждате как светят крушките за зад на нашите и виждате как дойде автомобила, едвам свети. Разликата наистина е огромна. Вече сме готови, 4 часа ни отне да направим този болид, но наистина си заслужава ефекта. Човек идва чак от Бургас, пак казваме, на около 500 км и наистина му свършихме работа и то перфектно.